Нека да видим спорната ситуация, при която беше отсъдена дуспата за Локомотив Пловдив след преразглеждане с VAR системата. Гледаха се повторения. Ние естествено няма да видим всичко това в движение. Ще дадем един стоп кадър, в който да опитаме да си дадем сметка дали фаулирания състезател от Бисмарк Чарлз е в положение на засада при центрирането. Нещо, което VAR системата не разгледа. Така се получи. Според мен VAR системата се съсредоточи. VAR рефера, който доколкото нали, не бъркам, е бил този, който ще свири финал в среда. Волен Чинков, точно така. Волен Чинков го е гледал това и преценявал така горе-долу заедно с главния рефер. Според мен са били съсредоточени в нарушението, което безспорно мисля, че съгласиме, че го имаше. Нали, нарушение имаше. Значи имаше задържане, то беше за врата, за ръката, окей, имаше фаул безспорно. Въпросът е дали преди това няма засада. Така. Игра ли стопката футболиста на ЦСКА София, който го фаулирах? На футболиста на Локомотив Пловдив фаулиран. Извинявай. Еми, мисля, че не е играл. Така. Така. Това, че не играе с топката... От тук нещата приключват. Не, далеч не приключват. Това, че не играе с топката, не означава, че не влияе на играта. Бе, на каква игра влияе? Те са там 15 човека, бе, явка. На каква игра влияе? Къде отива топката? Много ми харесва дълготрайния ти навик да не прекъсваш хората. Точно към него ли отива? Ако искаш да ме изслушаш. Добре, айде ще те изслушам и ти си разкажи какво. Първо, топката отива, да, точно към него. Второ, той посяга, да, точно към него. Той посяга за топката от положение нерегламентирано, което е положение зад последния вранител и респективно това, което би трябвало да се гледа. По моя сметка е дали има засада или не. Това нещо не се прегледа. Сега можеш да кажеш твоята гледна точка, но добавям само, за да влияеш върху играта, не е нужно да играеш с топката, а да мине близо до тебе и да посегнеш да играеш с нея. Извинявай, това се гледа само при гол. Ще ме прощаваш тук. Първо, центрирането е към всички футболисти в кюпа. Няма абсолютно никаква гаранция, че този човек ще играе с топката или че в последния момент, ако усети Аджиба, че е в засада, няма да се наведе. Да я пропусне съвсем демонстративно. В момента, в който топката е във въздуха, той е фаулиран. Ти какво очакваш? Да, как ще му дадат засада? Това бяха правилата при 20 години. Когато в момента на центриране се гледа дали има изобщо човек зад защитата. Това отдавна не съществува. Така че съвсем естествено, тук топката никой не играе с нея, докато тя лети във въздуха. Няма никаква гаранция, че отивала към него. Може да отива в това преди това. Добре, Боре, обаче аз искам да ти задам една хипотетична ситуация. Представи си. Примерно да няма толкова хора, има по един от двата отбора. Нападателя е примерно 3 метра пред защитника. Да. Подава топката към него. Така. Че той до тук спираме, така. Видно е в засада, докато нали, не завърши ситуацията. Добре. Той гони топката. Така. Обаче докато я гони, така и не стига до нея, излиза срещу вратаря топката. Тогава е засада. И го бъстисват. Един отзад е засада, пърсича, той не играе с топката. Той показва, че играе с топката, а той нищо не показва. Топката лети във въздуха. Топката е за какво се бори той, като нищо не показва? Топката е ничия. Яворе, топката е ничия, бе. Тя е във въздуха. Тя може да отиде във всеки. Тя може и във вратара да попадне. Как ще му дигаш засада на това нещо, като той в момента, плюс това, той в момента и да иска да играе, не може да играе, защото беше удушен. Засадата се вдига след като се види топката къде е отишла. Да. А тя къде отиде? Се гледа дали има засада. А тя къде отишла топката? Къде отиде топката? Отива по неговата посока. Той посяга да играе за нея. Момент, само той и защитника ли са в тази посока? Какво от това? Какво от това, бе? Тя може да отиде в някой друг, той не влияе на никаква игра тогава. Ако отиде в този пред него и играе с нея и вкара гол, ще му дигнат засада на той ли? Добре, няма да се разберем. И какво влияе? На коя игра влияе? Той стои там, сега и да не стои ли? Така хипотетична ситуация, то може и да не влияе, това може да се случва извън наказателното поле. Това, което каже, съвсем друго. Съвсем друго е. Защото ако той е в засада и топката отива и той тръгне към топката, значи ясно е, че е засада. Той иска да играе. Тогава съдията трябва да дигне. Ема той може да поне, че я тръгне един отзад да го бастиса. А той това да значи е... да поне, че да тръгне. Той... това вече е преценка не на съдията. Отново питаме, значи... за какво се борят тия в наказателното? Добре, да. Вие ми кажете, сега поискате да покажете това нещо, че са отрязали главата на... Не. Как... Показваме, че според мен има грешка. Че... Няма никаква грешка. Това според мен. Възможно е VAR-а да се съсредоточил в самото нарушение, да не е видял това е като... Който и съдия да питаш, ще ти каже, че тук няма как ще му свират засада на него, като той в момента няма никаква гаранция, че играе с топката. Бих приел следната ситуация.
Вара в България все пак е на 2-3 седмици още. Да, но работи много добре, трябва да ви кажа. До момента аз според мен Вара така, се справя много добре. Има все още време да се стикова, да се свикне. Все още сме далеч от ситуации, в които вчера гледах на Фиорентина и Наполи, където имаше подобна ситуация. За едно се разглежда, изведнъж се оказа опит, той показа... Той имаше им шампионската лига такива на... ситуации. Да, понеже по-пресно. Показа дуспа в другото поле, защото се видя, че още преди да се развие атаката. Според мен, Варса, тука се не още... може да не са учели това, което аз ви казвам, като са гледали ситуацията. Добре, възможно е. Възможно. Така си мисля. Гледайте допълнително видеосъдържание от Пред банята онлайн, само на сайта maxsport.live.